Здравейте, приятели! Няма нищо по-хубаво от това да бъдете в здрава, хубава физическа форма и, разбира се, ментално също да бъдете здрави. Грижете се за себе си, грижете се за вашето здраве, грижете се за вашата психика, защото това е много важно. В моето студио "Красота, баланс и хармония" правя всичко възможно за това жените да изглеждаме добре и да бъдем не само физически здрави, но и психически, защото говорим много на тема храна, на тема емоция, на тема живот, и процедурите, които правя, определено оказват доста добро влияние на самочувствието на дамите. Искам всеки, който е ходил при мен, знае, че аз давам всичко от себе си, за това вие да бъдете наистина в една много добра форма. Не обръщайте внимание на околните, това е просто един съвет. Хората често пъти коментират ситуации и действия, без те да знаят същността на проблема. Често пъти критикуват, често пъти завиждат, а всъщност няма за какво. Бъдете малко по-смирени, по-добри и вярвайте, че тепърва доброто предстои. Обичам ви, до нови срещи!